Здравейте хора, аз съм Крис. Вчера станах на 18. Това е нещо ново. Интересно е, че когато бях малък, си представях 18 годишните за и такива гиганти, вече възрастни, стари хора. И сега аз съм на 18. Не е толкова специално, колкото очаквах да бъде. За тези 18 години, за тези 18 обиколки, така около Слънцето, научих така някои доста важни неща, поне важни за мен през годините. Ето някои от тях. Животът е доста интересен. Не го приемай за даденост. Не знаеш толкова много. Дори да си мислиш, че знаеш много, Крис, не знаеш много. Бъди благодарен за нещата, които имаш тук и сега. Не позволявай на другите да смачкват мечтите ти само защото не вярват в потенциала ти. 24 часа са ми прекалено малко за всичко, което искам да направя, но ако си разпределям деня, ще имам достатъчно време за всичко. Поне така казва мама. Приоритетите са нещо важно, така че ги спазвай. Не се оплаквай. Нищо не постигаш с това. Освен да намериш други хора, които се оплакват и заедно да се оплаквате, обаче отново, Крис, нищо не постигаш с това. Не позволявай другите да определят твоето определение за успех. Няма път, който да води към успеха, самият път е успеха. Направи правилния избор, дори никой да не те гледа. Животът е твърде кратък да се сърдиш за глупости. Ако някой те е наранил, прости му. Иначе никога няма да ти мине. Не сравнявай живота си с живота на другите, това ще ти убие радостта. Когато си уморен от рутината на живота, пътувай, пътувай, пътувай. Божиите планове винаги са по-големи от твоите и Божиите пътища винаги са по-дълги от твоите. Така че ако се намираш в безизходица, не си мисли, че е края. Бог има план, Той ще те преведе през трудностите, просто му се довери. Възможности винаги ще идват и ще си отиват, важно обаче е да се научиш да казваш не. Не прави компромиси. Не прибързвай с неща, на които им трябва време да пуснат корен. Хубавите неща в живота стават бавно. Качество преди количество винаги. Не е лесно да обичаш хората. Даже хич, особено някой. Трябва. Очаквай неочакваното. Животът е пълен с изненади. Какво ли ще науча тази година? Нямам търпение да разбера.